Магията подхожда на София и е лесно да видиш столицата като място, изпълнено с вълшебства. А поредицата Софийски магиосници се завръща с четвъртата книга Заветното заклинание, в което Софийските магиосници отново ще ни поведат на приключение. Изминала е година от битката на последния печат, но войната далеч не е спечелена. Гласът, страховития демон, все така заплашва да превземе света през отслабената българска територия. Младият магиосник Бриан трябва да освои на бързо рисковани умения, изискващи години подготовка и да реши дали да вярва на съдбовно и плашещо пророчество. Заплахата от унищожение ще обедини зорници и здрачници, вещици и магиосници, обитатели на Горна и Долна София, апокалиптични събития. Древни пророчества се сбъдват и строго пазени тайни биват разбулвани. Всичко това в заветното заклинание. Книга 4 от поредицата Софийски магиосници.